Здравейте, уважаеми зрители на B1B Sport TV. Включваме се на живо от стадион Георги Менковски в Пазарджик, откъдето ще ви предадем двобоят от петия кръг на елитната футболна група до 19 години. Приемно ще виждате вече двата отбора са на терена. Домакините от Хебър Пазарджик в традиционния си зелен екип, а гостите от Черно море в малко нетрадиционния си резервен такъв. Добре ще ги различавате двата отбора. Главен съдия на тази среща е Георги Спасов от София, негови асистенти Асен Крумов и Радостин Бодуров, делегати наблюдател на Българския футболен съюз Георги Иванчов, също от столицата. Домакините от Хебър на вратата с номер 1 Диан Димов. Пред него с 3 Иван Дишков, 20 Димитър Йовчев, 17 Мартин Кадьов, номер 16 неговия брат Даниел Кадьов, 4 номер капитана Николай Радев, 10 Богомил Божуркин, 27 Стилиан Тисовски, 7 Милен Николов, 11 Стоян Сотиров и номер 2 Димо Стайковски. Наставник на тима Георги Кьосев, до него на резервната скамейка са другия вратар с номер 12 Иван Чанак Чалиев, 14 Майкъл Мечкарски, 9 Николай Андров, 15 Иван Василев, 19 Кристиан Добрев, 8 Цветан Йорданов и 18 Георги Христов. Моряците на Мартин Христов на вратата с номер 73 Галин Григоров. Пред него 2 Златин Станков, 4 Росен Стефанов, 11 Берг Джевдет, 15 Димитър Ралчев, 10 Калин Георгиев, 7 Николай Златев, 6 Светослав Николов, 17 Теодор Тотев, 9 Радослав Златев и номер 8 Тони Иванов. Резерви на вратата Стефан Петков с номер 1, 3 Симар Емин, 13 Алекс Цеков, 16 Иван Томов, 5 Наско Янков, 14 Денислав Славов и номер 18 Петър Иванов. Всичко е готово за началото на този двобой. Виждате, двата отбора вече са строени около централната част на терена. Преди да започне двобоя, да кажа и останалите резултати от този кръг. В момента се играе още един двобой между Септември и ЦСКА в столицата, дерби. А в другите двобои Локомотив Пловдив, Славия 0-4, Левски Национал 6-0, Царско село Пирин 1-1, Лудогорец Нефтохимик 4-0, Ботев Пловдив Монтана 3-0 и Витоша Берое Стара Загора 2-2. В класирането лидер с 13 точки е Левски, толкова има и Лудогорец. На трето място е състава на Славия с 12, четвърто и пето Ботев и Пирин по 10. На шесто място е Черноморе с 9. При успех моряците днес ще се изравнят с третия в класирането Славия, а Хебър е на 12-та позиция. Така че от различни изходни положение влизат двата отбора. Да видим кой е по-добре ще се приспособи, като виждам така добре подготвен терен на стадион Георги Менковски в Пазарджик. Надявам се да се получи един хубав, зрелищен, атрактивен и резултатен двобой. Виждате как и са спазени мерките на стадиона, дистанцирано между малкото фенове, които са дошли да наблюдават този матч. Не знам, ако ми е странно така да наблюдавам Черно море в този резервен екип, но знаете, че моряците също играят в зелено и бяло, така че домакините имат право на избор в тази ситуация. Виждате и двете резервни скамейки. За сега спокойни, да видим какво ще стане през следващите 90 минути. Очакваме първия сарийски сигнал на главния съдия Георги Спасов от София. Ето го и него. Начало на този двобой. Нарушение още в първите секунди. Моряците Мартин Христов със сигурност няма да изневери на традиционната си схема. В зависимост явно е наблюдавал и съперника, така че предполагаме наясно. Също и наставника Георги Косев се е запознал с силните и слаби страни на Черно море, тъй като вече в на два пъти предавахме мачове на Черно море в ефира на B1B Sport TV срещу Локомотив Пловдив и Царско село. Две убедителни победи. Докато все още сме в началните секунди на тази среща, как се представят двата отбора до момента. В първия кръг Хебър отстъпи на Витоша с 0-2 на този стадион.
Това се става на Черно море, пък постигна престижен успех като гост на септември в София с 2-1. Във втория кръг Хебър загуби от Берое в Стара Загора с 1-4. А Черно море надигра Локомотив Пловдив с 3-0. В третия кръг моряците бяха разгромени от Левски в София с 5-0. А Хебър постигна първа победа тук у дома с 1-0 срещу Монтана. В четвъртия кръг Черно море надигра Царско село с 3-0. Това беше най-малкото, с което се отърваха столичани на стадион Корабостроител, а Хебър загуби от Нефтохимик в Бургас с 1-3. Така че с 3 точки домакините със сигурност има какво да се желая в аспекта им, най-вече за точков актив, докато моряците, казах вече, при успех днес ще се изравнят с третия в класирането отбора на Славия. Имах на възможност да разговарям минути преди началото на двобоя с помощник треньора Иван Николов на Черно море, който заяви, че всичко е наред в лагера на варненци и със сигурност ще търсят трите точки и победата. При това с резултатна и красива игра, да видим дали ще се получи. Трудно се играе тук на този стадион. Виждаме, че Радослав Златев е отново на познатото си място по левия фланг. Теодор Тотев, сега добре ще го различавате с номер 17 за варненци. Подхваща атака от дясно, центриране в наказателното поле и добра игра на един от двамата централни защитници на Хебър. Тактически фаул тук за домакините и ще последва центриране. Другия Златев е за топката. Николай заедно с Тотев. Има различна перспектива тук. Тотев с добър ляв крак може да завърти топката обратно на против... Не, Златев изпълнява. Центриране. Още едно такова. Справиха се домакините тук. Добро заставане сяло на Калин Георгиев, отнема топката и Берг Джавдет. Виждате защитната формация, четиримата на Черно море в момента. Преса от страна на домакините и Галин Григоров е принуден да играе малко по-рисково към Тотев, който загуби топката. Добра игра на Димитър Ралчев тук. Видяхте, може би, в дъното на екраните. Мартин Христов стана прав още с първите минути в тази пета минута на двобоя, за да дава инструкции. Така със сигурност гори в играта. Много емоционален. Сега обаче виждам, че е седнал вече на скамейката. Да видим дали неговите възпитаници ще изпълнят всичките тактически указания, които е дал в момента. Няма нарушение тук. Виждаме, че Георги Спасов, главният арбитър, отблизко следи събитията на терена. Тук е момента да похвалим домакините за отличните условия, които са създали за излъчването на този двобой. На този стадион играят срещите си мъжкият тим на Хебър. За домакините с номер 10 Богомил Божуркин не може да се възползва по най-добрия начин и топката излиза в аут. Шеста минута от началото на този двобой, един от най-интересните в петия кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години, който наблюдавате пряко в ефира на Биламби Спорт ТВ. Хебър срещу Черно море, за сега 0-0.
горещо е времето, така че няма да се очудим, ако към 25-та минута главният рефер прекъсне за глътка вода или да отдъхнат малко състезателите заради горещото време. Тук не се справиха по най-добрия начин гостите. Стоян Сотиров сега. Продължава атаката на Хебър. Но успяха да вземат така малко териториално предимство играчите в зелено. Нещо не много типично за Черноморец. Сега отнеха топката моряци, да видим тази бърза контра. Дали ще се получи сега. Трима срещу четирима бяха, но пропусна тук Николай Златев. Може би да обърне играта на левия фланг, където имаше двама свободни негови съотборници. Тук чувам подвикванията на Мартин Христов малко по-смело в единоборствата. Истинам, като че ли малко по-пасивно, предпасливо влизат варници в тази среща. Тъч за домакините изпълнява Мартин Кадьов. Назад към вратаря Димов. Няма нарушение този въздушен сблъсък тук. Сега малко рискована игра на левия защитник на Хебър, Димитър Йовчев, но според втори асистент Радостин Бодуров и нападателят на Черноморе извършил нарушение тук. Тони Иванов тук очакваше нарушение срещу него. Няма такова, според главния съдия. Калин Георгиев добре обърна надясно, но там отново не точно подаване. Поне това, което виждаме, някъде около стотина са зрителите на стадион Георги Бенковски в Пазарджик. Григоров сега, който от втори матч вече е титуляр на вратата. Така, явно ще се опита да хване този шанс, който му е предоставен от Мартин Христов и Иван Николов и, разбира се, от треньора на вратарите в Академията на Черно море, Неделчо Добрев. Първите три кръга на вратата на Черно море бе Стефан Петков, но след разгрома от Левски с 5-0, където определено не се представи по най-добрия начин, Галин Григоров, вече втори двобой, титуляр за варненския тим. Нарушение сега в централната част срещу Тотев, той ще изпълни. Рикошет и продължава атаката на Черномор. Тони Иванов стигна топката да от линията, но мисля, че тя е напуснала точно така очертанията на терена и аут ще изпълни стража на домакините. Диан Димов след 10 минути игра на стадион Георги Мековски в Пазарджик. Хебър и Черномор продължава да играят при нулево равенство. Тук виждаме и първия жълт картон, който е вдигнат на номер втори за домакините. Това е Димо Стайковски. За това опасно влизане. Калин Георгиев за топката най-вероятно ще има центриране, тъй като е твърде далеч за пряк обстрел.
не реши да комбинира вдясно с Ралчев, той към Росен Стефанов. Джевдет. Тони Иванов загуби топката тук. Опит за висока преса от страна на Черноморе, което затруднява изнасянето на домакините и ето сгрешиха. Николай Златев бе този, който пресира играча на домакините. Бавно темпо, можем да се пожелаем малко по-бързо, но както ви казах, вече горещо е времето, така че със сигурност жегата затруднява и 22-мата на терена. Върната топка сега към Голин Григоров, който чисти към централната част на терена. И тъч полза на Черноморе. Лично поне моите очаквания са отборът на моряците, така да овладее инициативата, да е този, който диктува игровото темпо. До момента за първите 12-13 минути не го виждаме това нещо. Добър пробив на Тони Иванов между двама там. Центриране сега към точката на дуспата и първия глуфудър в този двобой. След намесата на Богомил Божуркин отлява на вратата на Диан Димов. Знаем, че в съвременния футбол статичните положения са много важна единица, така че всеки един от отборите се възползва по най-добрия начин. А от началото на сезона виждаме, че Черноморе предимно и при домакинствата си, и при гостуването използва така късите разигравания при глуфудър. Сега обаче явно ще има директен. Право в ръцете на вратаря на Диан Димов. Може и по-добре да центрира Тони Иванов, но добре се обърна тук Силян Тисовски. Тук преста дали резултати. Черноморе отново успя да овладее топката. Грешка обаче сега в централната част. Така много странно отиграване. Подаване по-скоро към Галин Григоров. Джевдет. Добре се измъкна тук Тотев. Виждаме, че сега е преса от страна на Хебър. Празно пространство тук. Възможност под ясното крило за Черноморе да създаде напрежение. Отличен пас и 1-0 за Черноморе в тази 15-та минута. Много добра атака. Не се разбраха добре защитниците на Хебър. Да видим кой е гол майстора сега обаче. Получава поздравление. Не е със сигурност ради Златев. По-важното е, че варненци при първата си по-сериозна атака стигнаха до попадение. И да видим сега отговора на Хебър. Какъв ще бъде? Тони Иванов. И показа камерата. Атака за домакините и изключително нескопосано изпълнение от страна на играча на домакините с номер 10, ако не се лъжа, Божуркин. Чувам отново Мартин Христов, въпреки че отбора му повери с 1-0, все още е недоволен от това, което вижда. Предполагам, че най-добре знае какво могат неговите възпитаници, така че Златев сега, Радослав вдигна ръка за че е непокрит на лявото крило. Григоров обаче изпрати топката в центъра и тъч за Хебър.
Очаква се, че след като инкасираха това попадане, със сигурност ще има някаква реакция от страна на Хебър. Ралчев надясно към Златин Станков. Не се получи тази атака, но все пак Светослав Николов също. Имаше вина за това неточно подаване. Определено този гол със сигурност ще вдъхне допълнително самочувствие на домакините и на гостите, разбира се. Аз очаквам играта да се поотвори малко, ето виждате сега добра атака. Няма сарийски сигнал. Много близко бе до ситуацията главния съдия. Така че трябва да му се доверим. Тотев е на земята, малко по-твърда игра допуска тук. Джевдет. Хубав пас игра наляво към Радослав Златев. Няма засада тук. Забави се. Не ми предполагам, че това е причината. Тежкото време за по-бавното темпо, което протича до момента двобоя. Надяваме се поне след почивката, когато стане по-приятно за игра, да видим и по-бързи действия. Сега Златев отново загуби топката. Възможно за контратака на домакините. Да видим дали ще успеят да я разгърнат. Центриране. И ето първия глув удар за Хебър. Отляво на вратата на Глин Григоров. Да видим сега как пък Хебър ще се възползва от това статично положение. Корнерите са един на един, но Черноморе напред в резултата след победението на Тони Иванов в 15-та минута. Отбелязваме един жълт картон тук на Димо Стайковски. Даниел Кадьов с номер 16 ще изпълни корнера от ляво на вратата на Черноморе. Доста играчи в зелено виждам в наказателното поле. Лека суматоха тук в пенолтерията на моряците и справиха се с рийски сигнал. В 20-та минута на този матч Хебър, Черноморе 0 на 1. Макар че е твърде рано, пак повтарям, че Черноморе, ако успее да задържи тази крехка предина или да я увеличи, ще събере актив от 12 точки и ще се изравни с третия в класирането Славия, само на точка зад лидерите Левски и Лудогорец. А тук е момента да спомена, че следващата събота на 5 септември от 17 часа, отново пряко единствено в ефира на BioAmbi Sport TV, ще имате възможност да наблюдавате и дербито на следващия шести кръг, Черноморе срещу Лудогорец на стадион Корабостроител във Варна. А Хебър пък го очаква тежко гостуване на Пирин на базата в Рилци. Капитана си на домакините Николай Радев изпълни. Грешка е възможно за варненци. Тотев на скорост влиза. Златев ще получи ли? Получава топката. Възможност да шутира. Но много добра намеса тук. Изключително адекватна на Иван Дишков. Точно в момента, в който Ради Златев си намести топката за шутира, бранителя на Хебър го блокира и то добре. Виждате, почти на ходом се развиват действията. Сега след тази намеса на Дишков, втори глув удар за Черноморе. Явно са наясно с
за учените положения на моряците и затова двама от Хебър блокират отново центриране. Този път добре в наказателното поле, нямаше кой да изчисти. Тъч за варненци. Тотев решава да обърне фронта на атаката наляво. Джевдет. Тук се засуети и топката може да му бъде отнета. Атака на домакините. Добре се справиха тук варници в защита. Григоров в централната част. Приполовихме това първо по време. Хебър срещу Черно море 0 на 1 след попадението на Тони Иванов в 15-та минута след една, бих казал, образцова контратака на моряците. Тотев пресече това подаване. Няма нарушение, но продължава атаката на Хебър. Стоян Сотиров наляво. Отново той. Срещу него Росен Стефанов. Добре са пакетирани в отбрана и нямат празни пространства в половината. Сега още една добра възможност за Хебър. Шут, ето е голямата възможност. Добавка номер 7. Милен Николов пропусна тази 24-та минута вече да изравни резултата. Явно проспаха това центриране варници и бе оставен непокрит. Но освен вратаря Галин Григоров и Ралчев, ако не се лъжа, застана там на шпагат. Така че двамата дружно успяха да блокират удара на Милен Николов. А домакините трябва да съжаляват, тъй като това бе първата по-сериозна възможност за тях. Сега отново Златев. Добре финтира персонална си пазач. И тук отлична намеса на вратаря Диан Димов след удара на Калин Георгиев. Хубав платен шут в долния ляв ъгъл. Имаше добра видимост стража на домакините и се справи добре. За варненци. Светослав Николов, който се губи малко в тези първи 25 минути. Отново странично хвърляне за Черно море. Берг Джевдет ще го изпълни. Опит по-скоро за удар или за подаване бе това на Калин Георгиев. Не се получи. Възможност за контра на домакините. Грешка обаче на Милен Николов. Добро центриране в успоредно на гол линията. Нямаше кой да го засече. Златев бе малко по-назад. Също и Тони Иванов. Хубава възможност за варненци. Като идея добре е изпълнено, но не бе подкрепено. Джевдет играе добре тук с глава. Продължава атаката на Хебър. Отново Берг Джевдет. Игра с ръка тук, доколкото видях, на Светослав Николов. И Божуркин сега явно ще изпълни, т.е. центриране е най-вероятно в наказателното поле. Ай, иди! Ай, иди! Ай, иди! Ай, иди!
Решиха късо, разиграват на зелените и нищо опасно пред вратата на Галин Григоров. Ралчев, вижда, къде се е върнал далеч назад Калин Георгиев, за да получи топката. Нарушение сега, грубо, опасна игра и мисля, че ще има жълт картон тук. Напрежение тук между Светослав Николов. Ще се наложи да влезе и дежурния лекар. Или не, това е медицинското лице на домакините. Да видим дали ще има жълт картон за номер 6. И за сега май се измъква само с устно предупреждение Светослав Николов. Ненужно според мен в центъра на терена. Проблема на играча на домакините е вглезена или... Да, ето и тази 28 минута, в която главният съдия Диан, т.е. Галин Спасов, дава минутка за отдих и на двата отбора. Ще се освежат сега с вода и двамата треньори ще имат възможност също, разбира се, да... Не в коляното е проблема. Доколкото виждам, това е играча с номер 2, Димо Стайковски, който има жълт картон. Традиционното в такива случаи замразяване. Въпросът е дали ще може да продължи играта или наставника Георги Кьосев ще трябва да извърши принудителна смяна. Тук трябва да похвалим главния съдия за доброто решение, докато се оказва медицинска помощ, да даде това прекъсване, което се очакваше за освежаване. Изправя се Димо Стайковски, явно ще продължи. Да, според правилника трябва да напусне очертанията на терена, накуцвайки, но мисля, че не е толкова сериозно. Край на това прекъсване за глътка вода в жегата на стадион Георги Бенковски в Пазарджик. След 30 минути игра, Хебър за сега губи от Черноморец 0-1 след попадението на Тони Иванов в 15-та минута. След една отлично организирана контратака на... А ето, забавя, но не забравя главния съдия. Жълт картон за Светослав Николов. Наистина грубичко си беше това нарушение. Да видим дали в последните 15 минути на това първо по време домакините ще се активизират още малко и да затруднят защитната формация на варненци. До момента единствено Милен Николов, 23-та минута, пропиля най-чисто положение за Хебър. Центриране сега. Добре се справи там Станков. Нова атака, Милен Николов отляво. Отново Станков чисти. Нещо като териториален превес оформят играчите на Хевър. Последните минута две. Сега обаче са принудени да върнат към вратаря си Диан Димов, който може да кажем, че нямаше вина за гола. А се намеси и добре и при един хубав далечен шут.
Връща сега Ралчев към вратаря Григоров. Виждам, че предпочитат предимно в дясно да атакуват играчите на моряците, докато вляво Радослав Златев на няколко пъти го видях непокрит, но не комбинират с него. Може би и такива са тактическите указания на Мартин Христов. Явно са усетили, че левия бек на домакините поддава. Ето Златев сега. Не успява да се справи. Мартин Кадьов, един от двамата близнаци. Тони Иванов, тук не знам, би трябвало да се сърди на себе си. Ядоса се. Добра възможност за контра на Черноморе, но забави се и топката му бе отнета. Тотев. Отново губят варници, то доста бързо. Противно на очакванията, като че ли има някакво отпускане в техните редици след гола, който реализираха. Според мен това би трябвало да ги мотивира допълнително. Джевдет. Опитват се да изтегнат съперника. Отново Берг Джевдет. Има пространство сега пред Златев. Предпочете да играе с Тони Иванов, избърка. И хебърци бързо губят топката. Не бе, да, наистина горещо е времето. Това е, според мен, пак казвам, основната причина да се играе на толкова бавно темпо. Радослав Златев сега има възможност да комбинира с Джавдет, който влезе зад гърба му, не реши да шотира. А пак вратаря Диан Димов пак реши да не рискува и изби топката. Нямаше кой обаче от гостите да направи добавка там. Трети точен удар вече отбелязваме към вратата на Хебър. Две добри намеси на вратаря Димов и в 15-та минута, когато бе преодолян. За сега от Тони Иванов. Сега възможност за шут и на Хебър. Добра позиция, имаше диагонален шут на играча в зелено. Галин Григоров реагира, но топката премина на около метър страни от вратата на гостите. Втора възможност. До момента само един точен удар за Хебър. 35 минути от началото на тази среща, която наблюдавате на живо в ефира на Биланби Спорт ТВ. Хебър Черноморе 0-1. След глава в 15-та минута на Тони Иванов. Галин Григоров сега ще вкара топката в игра. Капитан на домакините Радя спечели тази първа топка, но втората е за моряците. Златев отново наскоро влиза Джевдет и отново не комбинира той с него. Сега получава левия бек на гостите, ще центрира. Прави го. Иванов се забави. Та имаше опция да комбинира с Светослав Николов, който бе на границата на наказателното поле и можеше да шутира оттам. Един от двамата близнаци, Мартин Кадьов. И продължават позиционната игра и двата тима. При този резултат със сигурност интригата ще се запази, докато или Хебър или Здравни, или Черноморе пак стигне до втори гол. С това темпо до края на полувремето едва ли нещо
Интересно би ли ни очаквал. Сега играч на Черно море се превива. Държи се за кръста. Това вече е неприятно. Дежурният лекар ще се появи. Радослав Златев е това. Един от основните играчи на гостите. Не видях да има някакъв твърд сблъсък. Доста колоритен е дежурният лекар на този матч. А домакините от Хебър пък използват възможността да отново да вземат глътка вода и да чуят инструкциите на наставника си Георги Кьосев. Докато моряците остават около своя съборник. Да, ще стане Радослав Златев. Не видях точно какво е, но явно при единоборството. Осем минути до края на тази първа част. Хебър срещу Черно море. 0 на 1. Играта ще бъде подновена с съдийска топка. Знаем, че трябва да изчака играча да топне. Кален Георгиев е това. Тъй като станахме свидетели на доста корозни ситуации и то в Шампионска лига. След такива изпълнения. Сега очаква сигнал главния съдия Радослав Златев да влезе на терена. Да видим дали ще има друг жълт картон сега. След това нарушение на Росен Стефанов. Претендират за картон домакините. Ето го и него. Чухме тук доста ядосан Мартин Христов за най-после Радослав Златев получава сега разрешение да влезе на терена. Има затова явно било недоволство на Мартин Христов, че около минута играч с номер 9 чакаше разрешение да влезе, да се завърне по-скоро на терена. Девета минута. Още едно статично положение за Хебър. Да видим как ще го ползотворят. Стена от двама души. Едва ли ще има пряко обстрел тук. Заучено положение явно. Доста опасно тук. Галин Григоров се размина с топката. Сега и играч на Черно море не може да изчисти по най-добрия начин. Разбъркване там в полето на гостите. Продължава атаката на Хебър. И този път слабичко директно в Григоров. Без проблем за него. Много технично отиграване от страна на Светослав Николов. Възможно сега се надиграва един на един, но забрави топката и извършва нарушение. Нарушението бе срещу Мартин Кадьов, един от близнаците. Няма да има тук картон. Но определено Светослав Николов вече извърши няколко фаула, така че трябва да внимава. Пет минути до края на това първо полувреме. Хебър Черноморе 0 на 1 за сега. Отново Мартин Кадьов. Точно подаване. Тотев. Нарушение може да има и авантаж тук, но предпочете да го отсъди фаула. Зачастиха нарушенията последните 2-3 минути. Отново играч на гостите се превива на тревата. Да видим дали отново ще влезе дежурния лекар. Да.
Няма, ще навърти километраж медицинското лице днес. Виждате с каква така доста нетрадиционна походка в лек търс се засилва към пострадали играч на Черно море, който се изправя, значи няма нищо сериозно. 42-а минута на този двобой и със сигурност и играчите на двата отбора вече чакат почивката с нетърпение. А пък ние може си пожелаем само през второто по време малко да вдигнат оборотите. Станков сега връща назад. Бергджа вдят наляво. Опит да пресират съперника от страна на домакините. Станков бе затворен там и изчисти. Отново има играч на тревата. Ето сега главният съдия реши. Съседател на Хебър е това. Да спре играта. Мисля, че сблъсъка беше с Златин Станков, който се извинява сега на футболиста с номер 10 от домакините, Богомил Божуркин. Който се изправи, но знаете, че при такива ситуации, когато има удар в главата, би трябвало по-бързо да реагира главният съдия. Не се знае какво може да стане. Но Джевдет. Имаше няколко спирания на играта, така че няма да се учуди, ако главният рефер Георги Спасов даде продължение на това първо по време. Ралчев отново наляво към Джевдет, който изпусна момента да подаре и сега трябва да връща назад. Златев, добро двойно подаване. Сега опит на Тони Иванов с пета да го намери, технично не се получи. Доста грубичка тук влезе другия близнак Даниел Кадьов в краката на Берг Джевдет и нарушение тук. Навлизаме вече в последната 45-та минута на това първо полувреме. Карин Георгиев добре смени посоката, но не точен пас. Пресират своите съперници и трудно изнасят топката домакините. Тук успяха сега. Възможност за центриране, забави се там. Милен Николов. Възможност за контратака на Черно море. Отличен пас коридор на Златев и сега двама срещу вратаря. Дали ще успее, оставен непокрит. Засада обаче, засада не го изиграха по най-добрия начин. Светослав Николов прати топката в мрежата, вече в продължението. Но явно е бил положение на засада, тъй като втори асистент Радостин Бодоров остави играта да продължи след отличния пас, пак да повторя, на Радослав Златия в коридор. Така че Черноморец тук можеше да си реши матча. Но попадението е отменено заради засада. Знаете колко важни са тези голове в последните секунди. Сигурно ще да има доста голямо психологическо предимство. Продължава сега. Но Тони Иванов. Изтече вече една минута от продължението, което така и не разбрахме колко е, според главния съдия, но
предполагам, че всеки момент ще даде края на тази първа част. Погледна часовника си, главния арбитър. А явно продължението е 2 минути, поне. Кадьов, Мартин. Към другия близнак сега. Но е неточно подаване. Росен Стефанов пресече този пас. Отново възможност за контра на Черно море. Тони Иванов се откъсваше сам, но в последния момент добре се намеси централният бранител. Получава сега Иванов. Върнаха се обаче част от бранителите на Хебър. Радослав Златев. Сам срещу трима. Тръгва на самостоятелен пробив. В наказателното поле вече е опасно и добре се намеси. Тук играча с номер 20, Димитър Йовчев. Трета минута от добавеното време на тази първа част се играе вече. Джавдет. Много поглежда своя часовник, Георги Спасов. Пас към Златев, но тук добре излезе. Вратаря на домакините, Диан Димов. И в този момент чуваме последния сирийски сигнал на този двобой. Отборите на Хебър и Черно море се оттеглят на почивка при резултат 0-1 след попадението на Тони Иванов. С оглед на това, което показаха двата тима, според мен заслужено е този резултат, така че след кратко прекъсване отново ще се върнем на стадион Георги Бенковски в Пазарджик да проследим и второто по време на този двобой от петия кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години.